И здравейте хора, аз съм Роен БГ и в този клип ще си представя новия ми канал. Това е третият ми канал и надявам се отново никой да не ме го... Ревюто ми е от телефона, но така компютъра ми е просто малко се бъгна и ще го нося на ремонт да го преинсталира от Windows 10. И надявайте се да снимаме клипове, но това ще е след около 4-5 дена. Да, това ще ми е първият клип в канала, ревю. Ето го и моят канал. Аз съм приятел на Сашо XDBG. Ето го канала Роен БГ. Фен съм на Вената, на Павел Колев и на никой друг. Да. Ето, все още имам 0 абонати и добре, това не ми трябва и сега се връщам. И така хора, върна се моите родители и може да има малко странични звуци, но според мен това не е проблем голям. Вече има PS5, Grand Theft Auto 6. Ще видя това клипче са. Добре. Да, ето го моят канал. Абонирайте се, харесвайте, коментирайте клиповете и бай!